И какво? Вълнуваш ли се за лагера? Абе, не знам, ще видим. Човек, ще бъде мега яко казано. Ето го нашия човек! Поставя момчета, Вовка. И... Здравейте, ученици! Днес ще имате тест, като този тест ще бъде много важен при оформянето на вашите годишни оценки. Ще имате точно 40 минути, за да го решите. Ученици, 1:40 е, времето ви приключи. Моля всички тестове на бюрото ми. Благодаря. Хубав ден. Хубав ден. Мале, колко е жега. Оф, изпотих се. От 50 градуса, какво очакваш? Нямам думи за това място, Но ще честно. коря. И то какво направи? Мале, много яко. Много се вълнувам. Какво ли ще се случи? Абе, тук дали има змия? Не знам обаче, гледай къде се. Ето го и Велчев. Куфара. Доста пече. Как сте? Ами и по-добре съм бил. Условията не са кой знае какво, знаете. Обаче, за сметка на това, ще бъдем в тази прекрасна природа. Планът за следващите дни е интензивен. Ще имате по 2 занимания на ден, практически, както и теоретични, закуска, обяд и вечеря. И ще имате също така и свободно време. Взимайте си нещата и да се настаняваме. Здрасти. Здрасти.
Тук е доста уютно, не мислиш ли? Да. Доста уютно. Ето заповядай, тук може да стане доста студено. Не. Сигурен. Да, няма нужда. Случайно да знаеш с баните как стои въпросът? Да, общи са. Ага. Да. Аз ще ходя да вечерям. Ники, ти обаче верно нямаш вкус за момичета, а? Що? Гледаш нещо към Стефи, това пък качета много по-яка. Аре не ме занимай с глупости. Що? Днес е първият урок по приложена психология. Ето го и Николай пристига. Здрасти, Ники. Заповядай, седни. Днес ще се занимаваме с същността на човека. Кои са характеристиките, които според вас определят същността на човека? Взаимоотношения. Взаимоотношения. Характера. Пари, дрехи. Първите две категорично са част от същността на човека. Те не могат да бъдат променени. Обаче пари, дрехи и външност... Вълчев май го е напеко слънцето. Взаимоотношенията и характерът няма как да постигнем различни резултати, при положение, че правим едни и същи неща и се виждаме с едни и същи хора. Доста пък. Аре. Ало? Звънкам ти да те чуя. Не. Оставям те да си вършиш работата. Искам да виж колко е красива. Много Ей, какво става? Защо си съм? Нещо се замислих, не те видях, че си тук. Как мина урок според тебе днес? Добре. А според теб едно приятелство какво представлява? Не знам. Ти ми кажи. За мен приятелството е
да имаш хора, на които да разчиташ. Да даваш повече, отколкото взимаш. И да не очакваш нищо в замяна. И да бъдеш себе си. Не да се променяш заради останалите. На днешното занятие ще провериме кой какво е научил до сега. Ще видим доколко можете да използвате уменията си за убеждаване на останалите. Ще видим доколко имате самоувереност, както и доколко останалите ще ви повярват. Това нещо ще го проверим чрез една лесна и много интересна игра. Като правилата са следните. Представяме си, че се намираме в космически кораб. Това всичките ние сме екипаж в кораба. Обаче имаме един проблем. Въздуха ни приключва, има течна кислорода и имаме точно 1 час, в който можем да дишаме. Добрата новина е, че има спасителна совалка, в която ще може да скачи само един. Всеки един ще има възможност да се защити, защото той ще бъде човекът, който да се качи в нея. Ще видим останалите доколко ще му повярват и накрая ще имаме гласуване. Гласуването ще бъде окончателно и всички останали оставаме тук на кораба. Аз съм капитан, аз няма да се връщам. Ще видим от останалата част от екипажа, кой ще се върне. Стефани, защо искаш да се върнеш на земята? Аз много искам да видя близките си и да прекарам време с тях. Добре. Ерика? Бих искала да осигуря спокоен живот на родителите ми. Добре. Теди? Аз бих помогнала на близките на останалите. На останалите. Добре. Методи? Може би да пътувам по света. Добре. Не се зяжите. Петър? Ами аз искам да имам няколко фирми и да съм богат като цяло. И евентуално да давам на хората, които нямат. Добре. Ники? Ами аз искам да имам семейство и да бъда добър баща. Добре. Аз искам да живея. Играта за Методи приключва. Бой приключва. Не си става. Ерика излиза. Петър излиза. Аз ще жертвам живота си за Ники. За какво си говорите, бе? За какво си искаме? За какво си говорите? За тебе. Нали някой трябва да си говори за тебе, шматка? Вие като не си говорите с вашите... Глупости. Обаче, знаеш какво? Си останеш сам и си умреш сам като куче. Не ви как ще се може, а? Стига, момчета, стига. Какво се занимавам с вас, бе? Мишка при мишка. Даре, стига глупости, бе, човек. Няма смисъл да се ядосваш. Добре, как може винаги да си толкова спокоен? Защо си толкова добър с хората, бе, човек? Не го заслужават. Наши са такива. Обичат дори когато останалите ги мразят. Добре, и какво? Ти нищо не би направил, така ли? Виж, най-добрата защита е атаката, а не реакцията. Не позволяй на хората да те водят там, където не искаш. Добре, и какво? Ти би забравил ей така всичко. Просто не си заслужава да падаш на нивото на другите. Няма смисъл да си тормозиш мозъка. Ако бавенците те разбираха, и ти ще да си бавен. Абе, как така?
Виж, в днешно време всеки иска да бъде приет и разбран от всеки. Обаче в крайна сметка могат да разберат само тия, които са твои. Да, май стана много късно. Искаш ли да си лягаме? Да, това е хубава идея. Обаче, този път искам да ме събудиш сутринта, като ходиш на закуска, защото всеки път я пропускам тази закуска. Абе, какво стана с катето? Май техните я взеха. Още преди няколко дни. Да. Да, бе, тя май беше тук само за един ден. Май да. Абе, аз исках да те питам, понеже съм те виждал в Даскало, ти реално, какво правиш преди да се храниш? Моля се за храната всъщност. Що? Понеже съм благодарен за това, което имам, защото реално аз имам достатъчно. А някои хора нямат. Не се бях замислил. Ще да пробваш? Не. Не, аз не знам какво да кажа, в смисъл, какво трябва да е някакво такова като от бързи яростни, не знам аз. Просто се опитай да бъдеш себе си. Добре, ще пробвам. Благодарен съм за храната, за лагера, за уроците със сигурност, нали, които научихме и за семейството. И аз съм много благодарен за тази храна. И за моето семейство. И за твоето семейство. За моето що? Те ми платиха лагера. Да. Верно ли? Да. Ми може ли да ядем вече? Да. Добре, супер. И в крайна сметка извода е, че това, което не оценяваш, е това, което ще загубиш. Здравейте! Казвам се Надежда Димитрова и за мен е изключителна радост, че успяхте да изгледате този филм. Аз съм един от хората, които стоят зад този филм и искам да споделя няколко неща. Едно от нещата е да ви благодаря за това, че го изгледахте, защото за нас означава много, тъй като не съм единственият човек, който стои за този проект, а са много хора. За всеки един човек, който снимаше през цялото време, за всеки един човек, който ми помагаше с грима или с правилните дрехи, на всеки един човек, който направи една невероятна актьорска игра. И само да споделя, това е студентски проект. И това е един студентски проект, който се роди в процеса на моето писане на дипломната ми работа и никога през живота си аз не съм предполагала, че ще направя някакъв филм. Но цялото вдъхновение дойде не само от самата дипломна работа, но от това да искам да създам филм, който отразява даден социален проблем. И това, което всъщност исках да направя с този филм, е да отразя социалната среда на децата, средата, в която хората стоят като цяло. Защото вярвам, че филма не е отражение на действителността, с която децата се сблъскват на всекидневна база, но и на всеки един от нас, защото всеки един е попадал в грешна среда и дали някой го осъзнават или не, щетите могат да са големи. Това, което филма представлява е, че той разказва трансформацията на Николай, на нашия главен герой. Как той от едно момче, което е в наистина неправилна среда, с приятели, които накрая го предават, той намира истински себе си и се запознава с приятел, с който никога не е предполагал, че може да има контакт. Вярващо момче, с едни по-различни ценности от неговите, християнски ценности. И всъщност за филма искам да споделя и едно друго много ценно нещо за мен, и това е, че искам да благодаря на Бог, защото благодарение на вярата ми в Него имах и смелостта да направя тази крачка, да изобщо да
да поема инициативата за такъв филм, така че освен на всички хора, които бяха в процес, искам на първо място да благодаря на Бог. И така, отново искам да ви благодаря, че гледахте филма. Споделете, ако ви е харесал. Харесайте го, разбира се. Бих се радвала да чуя повече за вашето мнение, какво мислите по въпроса. Много ви благодаря много.